Какво направих, майчице? На зла, на зла! Двадесет и 27 пропуснати повиквания. Фатош, на зла какво направи? Фатош? Къде си? Ще ме умориш на зла. Асуман излезе? Не съм ми казвала. Излъгах я, че си излязла рано, че имаш някакъв семинар. Кажи ми, къде беше цяла нощ? Прати ми СМС от събитието, после каза, че тръгвате с японците и после нищо. Какво? Ти къде си? Уферит. Не съм пила много. Не съм. Напила съм се, Фатош. Нищо не помня. Как стана? Как стана? Виж, мисли хубаво, внимателно. Мисля. Събитието беше прекрасно. Танцувахме, имаше хубава музика. Дойдохме тук с японците. Добре. После нищо. Какво? Нищо. Имам бяло петно в спомените. Не мога да си спомня. Фатош, мисля, че господин Ферит ме взе на ръце и ме сложи в леглото, Фатош. Фатош, ние да не сме... Боже! Мила, ти нищо ли не помниш? Ами, какво ти каза? Какво говорихте? Влюбен съм в теб, обичам те. Това ли ти каза? Кажи да е какво точно? Че си ослепителна. Хайде, казвай! Фатош, не ме ядосва, нищо не помня. Нищо не помня. Нищо, съвсем нищичко, Фатош, нищо. Разбрали сте се без думи. Ефектът на пълнолунието. Пишеше го в хороскопа. Фатош, да ти паднат звезди на главата и цели съзвездия, Фатош. Казвам ти, не помня. Нищичко не помня. Кой знае какво сме правили? Остави разговорите. Ти нищо не помниш. Фатош, какво сме правили? Добре, успокой се, чули? Къде е той? Не знам. Чакай, Фатош, търся го. Излязъл е. Ходи рано на работа. Да. Трябва да ги прегледаме внимателно. Тук е. Не е излязъл. Добре, сега се успокои, оправи се и слез при него веднага. Дръж се естествено. Не мога да се държа естествено, не мога. Ще чакам да си тръгне и ще сляза. Слез долу, за да разберем какво е станало на зла. Права си? Слизам. И не се паникьосвай, слез достойно. Добре. Сега го доближи и се усмихни. Все едно нищо не е станало. Не го засипвай с въпроси. Без въпроси. Спокойно. В кухнята е. Беше интересна вечер. Първо се ядосах, че виждам на зла, но мина по-добре от очакваното. Ще ти разкажа подробности. Слушай ме внимателно. Фатош разказва за снощи на приятел. Имало и още подробности. Да, мила, разбира се, и мъжете си говорят за такива неща. Не сме само ние, жените. Трябва да си спомня подробностите. Добре, мила, каквото такова не го мисли сега. Хайде, обърни се. Лекичко, облегни се на стената, все едно. Сега се събуждаш. Сладка прозявка, не като някой хипопотам. По-изтънчено прозяване, после със самочувствие се усмихни и кажи добро утро. Ако каже или те пита нещо за снощи, отговаря и уклончиво, чули? Избягвай въпросите, моля те. Фатош, ти луда ли си? Не мога да се прозявам изтънчено, нито да се усмихна. Постарай се малко да е, не стой като пън. Успокой се. Сега затварям, ще звънеш да докладваш после. Хайде!
Добро утро. Ами добро да е. Назла, спомняш ли си какво стана с нощи? Ние с теб двамата... Не ме засрамвайте. Не, Назла, не се срамувай. Не знам къде си се научила на всичко това, но... С мен или с господин Накатани... С господин Накатани? Кога? Назла, ти за какво говориш, не разбирам. По-точно аз не разбирам. Преди малко говорихте по телефона. Ами... Назла, един момент. Не спахме заедно с нощи. Не спахме ли? Обаче, вие ме донесохте. Да, сложихте в спалнята, но спах в хола. И защо те донесох? Защо? Стомахът ми. Повръщах в банята. И защо повръщах? Защо? Пих от нерви. После ми стана лошо. Ние спорехме. Хайде стига. Първо, дойде като готвачка. Постоянно ме преследваш навсякъде. Сега си тук в дома ми. Ето, готово. Вече успя. Да влизаме вътре. Предложение за брак ли очакваш? Не знам. Ти за какъв се мислиш? За каква ме мислиш? Ще повикам мама, татко и братовчерите и ще видиш. Стомахът ми. Глупак. Мръсник. За какъв се мислиш, че ми предлагаш това? За Ферит Аслан. Знам. А ти коя си, Назла? Решила си, че между нас може да има нещо. Така ли? Ако съм ти внушил това, извинявай. Съжалявам, няма да стана богатия ти съпруг. Богат съпруг? Аз ли търся богат съпруг? Аз не си търся богат мъж. Какво ми казваш? Може да продължиш като готвачка, но идваш през деня и ще ти плащам. Няма да се виждаме. Вие... Ти си самовлюбен, мръсник, самодоволен, глупак, лош си. Забравил си какво е да си човек. Върви си, моля. Гониш ли ме? Няма нужда, спокойно. Напускам. Няма да остана повече в този дом. Ех, Назла. Всичко беше супер. Покана, танци, пълнолуние. Реших, че си намерила любовта от приказките, но... щеше да е супер мръсник. Какво му е хубавото, Фатош? Той е пълен глупак. Не искам любовта му, благодаря. Отпуснала съм се заради алкохола, иначе не бих го и погледнала. Не ми харесва, а е и злобар. Точно. Самовлюбен глупак. Обаче е много готин. Мисли, че си търся богат мъж. Представи си, аз, като онези момичета от Блекаут. 2 танца, отидох от тях от възпитание и вече ще си легна с него. Той е виновен, Назла. Какъв мръсник само. Страшен. Съпругата на госта му не знае турски, затова отидох. Пинах малко и веднага се пробва. Да? Веднага да се възползва.
Ах, Фатош, ах, защо останах спокойна? Трябваше да му съборя покрива на главата. Защо не му изпотроших сервизите? Защо се сдържах? Кажи! Ай, на зла, стига де, мила. Той губи. Забрави го. Край. Не мога, Фатош, не мога. Като се сетя и полудявам. Останах безмълвна пред наглостта му. Стига, миличка. Ех, на зла. Днес ще заседаваме съвместно с екипа на господин Накатани. Вчера господин Енгин го е предупредил. Госпожо Игбал, намерете ми готвач. А госпожа Назмие? Госпожицата няма да работи с нас, платете и всичко, да сме точни. Разбрах, тогава трябва да търся и чистачка. На Катани дойде на кафе с съпругата си, затова е разхвърляно. Изпратете някой да почисти градината, спалнята, кухнята, навсякъде. Познаваш ме, не искам неприятни изненади. Добре, ще се оправя с чистенето, но няма да намеря готвач веднага. Знам как да те разведря. Палачинки. От ръцете на милата ти Фатош. Не ставай, аз ще ги приготвя спокойно. Отиди на събитие на шефа си, залей партньора му с вода. Много неприятна сцена. Признай. Моля те. Кажи. Любимата готвачка на Ферит е пълна с изненади. На Катани дойде ли да пие кафе? Дойдоха. Говорихте ли за новия проект? Не сме говорили. Знаеш, жена му не говори други езици. Стояла е така въгъла. И госпожа Назмия дойде да ни направи кафе. Разговаря с госпожа на Катани. Готвачката на зла, твоята на зла, у вас ли беше? Запознаха се с Накатани на събитието, познава японската култура. Говореха на японски, те я поканиха. Какво момиче? Знае и японски? Булут много я харесва. Знаеш, синът ми е влюбен. Тогава да я поканим на вечеря. Първата любов на Булут. Стига де. Назмия я напусна работа. И защо? Не е намерила каквото търси. В смисъл, в работата. Изборът е нейн. Така е решила. Да. Стига толкова почивка да преминем към работа. Например, Хакан пак ще ни създаде проблеми. Ще се опита да ни удари. Така, заповядай, топли. Браво на теб, Фатош. Какво има? Аз забравих си роклята у Ферит. Това е дипломната ти работа. Голяма работа, не се притеснявай да е. Ших я от непотребни парчета. Ще ушия нова. Фатош, съжалявам, въобще не се сетих. Няма проблем. Но това е добра възможност да се срещнеш пак с Ферит. Нали? Не си го и помисляй. Няма да прекрача този прак отново. Добре, на зла, стига спокойно. Хъпни си да ти мине, хайде. Стига. Да. Между другото, да сте виждали и Денис. Не те ли е търсил? Денис дойде на събитието, после не съм го виждал. Той си е такъв. И аз искам да е с нас, но не идва дори да се подпише на общото събрание. Какъв човек? Ти му звъни, на мен не вдига. Пак се прави на творец, композира. Хайде. Добре, ще се обадя. Звъни и поздрави го от мен. Непременно. Ало, Ферит? Батко, как си? Какво правиш? Добре сме, батко ти е добре, снаха ти е добре, аз съм добре, ти как си? Добре съм. Даже отлично. Браво, ела да вечеряме заедно, ще си поговорим. Имам планове за довечера. Запознах се с едно момиче, ще се видим. Тоест, надявам се, защото тя още не знае. Коя е щастливката? Не знам подробности, скоро се запознахме, но... Харесах я, мисля, че ще се влюбя. Влюбене. Пак ли? Ами, аля? Те са като фондовата борса. Котировките се променят. Какво толкова? Всички се радват за теб, Денис. Разбира се, ще ме обсъждате, браво. Наистина е различно. Ами, в нея има нещо различно. От една страна е забавна, от друга сериозна.
Чувствам го. Това е любовта на века. Тоест, пак съм безработна. Отново търся работа. Нали беше хубава работа за добри пари? Какво стана? Намерил си друга позиция при японците, но не казваш. Не съм Асуман, нямам работа. Мислех, че е хубава. Промених си мнението. Шефът е гадняр. Не знае какво иска. Глупак. Момичета, подайте това. Да не са те уволнили? Пак си се направила на интересна и са те изгонили. Чудесна работа. Красив шеф. Трябваше да правиш каквото той поиска. Моля, мили Боже, Асуман, ще изпълнявам ли желанията на всеки? Такъв човек ли съм аз? Не ме интересува, че е красив. Момиче като мен не се лъже само по красотата. Имам си и чест, и достоинство. Един момент, ти дойде да ме разпитваш ли? Не, прави каквото искаш. Луда сестра. Стига на зла. Марш! Асуман не искаше да каже това. Кой е? Денис, Късметлийка си. Един си тръгва, друг идва. Браво! Хайде, вдигай. Вдигай, де! здравей, Денис. Назла, здравей. Другото ухо. Как си? Добре. Да те питам, нали събрах вестници за твоя приют? Намерих юргани и одеяла. Готови са. Да ги занесем ли днес? Става ли? Ами добре, става, ще зарадваме кучетата. Супер. Чудесно. До скоро. Ти си самодоволен, глупак, мръсник. За каква ме вземаш? Игбал, изпрати ми номера на госпожа Назмие. Добре, веднага ви го давам. Благодаря. Фатош, излизам. Добре, скъпа. Съобщение от кого? Непознат номер, отварям. Госпожо Назмие, с нощи малко прекалих. Извинете. Ферит Аслан. Да видя. Малко ли? Поздравления, има развитие. Дори като се извинява е гадняр. Ужас. Въобще не ме интересува. Какво му написа? Муканзай? Това пък какво е? Какво е това на японски? Майната ти.
Много са сладки. Трудно се удържам да не ги прибера у дома. Ако си взема куче, хазяите ще изгонят мен. Разбираш се с кучетата. Не, само съм добронамерена. Погледни ги в очите и всичко е ясно. Толкова са сладки. Мисля, че само ти ги разбираш. И аз ставам, признай си. Да, добре се справи. Просто перфектно. Мислех си, че ще тръгнат след теб. Беше мил с тях. Неочаквано за човек като теб. Наистина. Не очаквах такова нещо. Човек като мен? Не приличаш на чистач. Това е. Всъщност не ме познаваш добре. Ако имаш време, ще ти разкажа. Става. Говорили сме само по телефона, нищо не знам за теб. Разкажи ми за себе си. Само сервитьорка ли си? От време на време. За допълнителен доход. Иначе съм студентка. Магистратура. Ами ти? Аз се занимавам с изкуство. Пиша музика. Ти къде учиш? Какво следваш? Каква ще станеш, като пораснеш? Ами, имах лоша седмица, затова моля те да не говорим за работа. Да говорим за изкуство. Искаш ли? Какво ще кажеш? Добре, но това е моята работа. Аз ти казах. Слушам, хайде. Добре, предположи каква ми е професията. Ветеринар. Не позна. Учителка. Ставаш за това, обясняваш много добре. Не. Доктор. Глупости, прилушава ми от кръв. Денис! Ароматът ме вика, ела. Четвърт или половина? Цял! Цял ли? Половина. Как си, майсторе? Здравейте, добре дошли. Добре заварили, дай ни 2 порции с много люто. Веднага. Да пробвам лютото. Супер. Сложете ми и чушки. Разбира се. Сложете и риган. Много риган и накрая червен пипер. Нали? Моля ви. Добре, както обичате. Май обичаш кукурач. Направете и моя така. Добре, господине, както желаете. Хареса ли ти? Как мислиш? Майсторе, браво на теб. Да ви е сладко. Салса ли танцуват? Не, май бачата. Можеш ли? Бях в Южна Америка. Там се научих да танцувам. Обичаш ли танците? Много обичам, но не съм добра. И пред всички няма начин. Хайде, ела. Какво става? Ще танцуваме. Стига глупости, не искам. Хайде, хайде, хайде. Не, Денис, моля те, ще ме изложиш пред хората. Глупости, хайде, ела.
Престани! Няма страшно, и аз съм начинаещ. Ела, спокойно. Денис е интересно момче. Много е начетен, но и забавен. Танцува, яде кукуреч и най-хубавото – обича животните. И те го харесват. Значи става за теб. Защо не му разказа за себе си и на зла? Не знам, Фатош, не се отпуснах. След толкова проблеми не ми се говореше за работа. Добре, че е възпитан. Не ме притисна. Богаташ, но се държи добре. Супер, не е като онзи Ферит. Ето, и двамата са богати. Но Денис е човек. Другият, за да хапне кукуреч, ще иска разрешително и лабораторни анализи. Не мисли вече за Ферит. Гледай напред. Не мисли за този глупак. Мисли се за английски лорд. Но джентълмените не се държат като него. Глупак. Грубян. И последният подпис. Господин Ферит, не съм намерила готвач. Има толкова кандидати, но никой не ми допадна. Добре, ще потърпя малко, но побързайте, моля. Добре. Вместо да вечеряш навън, ела с нас. Направих резервация. Ще вечеряме заедно. Ще харесаш и храната. Добре, ще видя и Булут. Супер. Ще поканя на зла. Булут ми говори само за нея. Искам да се запознаем. Ще благодаря на момичето. И защо ще й благодариш? Нали и плащаме за труда? Не съм сигурен, ако имам работа, няма да дойда. Хайде, Ферит. Добродушният ми скъп приятел. Кажи какво става. Слушам. За кое питаш? Нещо свързано с онази на зла. Хайде, казвай. Енгин, има много работа. На теб изглежда ти е скучно и... Ферит, отдавна се познаваме. Знаеш за първата ми целувка. И аз знам всичко. Станало е нещо с назла. Нещо, което те тревожи. Хайде, казвай. Да се обадим на назла. Скъпи, звънях, не вдига. После ще ни върне обаждане. Или след малко пак ще опитаме. Да не чакаме, звъни. Ето, тя е. Ало, Здравейте, звънели сте? Аз съм на зла. на зла. Здравейте, аз съм Зейнеп. Майката на Булут и сестра на Ферит. Здравейте. Здравейте. Извинете, ако ви притеснявам. Взех номера ви от счетоводството. Няма проблем, кажете. На зла. Булут говори само за теб. Помогнала си и на Ферит за госпожа Накатани. Искам да се запознаем и да ти благодаря. Каним те на вечеря днес. Госпожо Зейнеп, ще ми бъде приятно, но онази вечер беше съвпадение. Няма за какво да благодарите. Но все пак, ще се видим. Тази вечер съм заета.
Назла, моля те, моля. Булут, как си? Ако дойдеш, ще съм добре. Ако не дойдеш, ще плача. Много ще плача. Добре, тогава ще дойда. Ура! Супер! Тогава в 8:30. Ще ти изпратя адреса. Добре, до вечера. Охо, колко неща сте преживели двамата. Вече имате минало. Само ми готвеше, не преувеличавай. Дори сте гледали филм с Булут. Нищо интересно, но Булут я хареса. Момче, толкова готвачи смени. И никой не ти допадна. Хареса само ястията на Назла. Не ги харесах, просто ставаха. Ферит, знам, аз ти внучих тази идея, но ако момичето търси богаташ, защо ще работи? Не знам, Енгин. Може би не бях прав. А може всичко това да е номер. Не знам. Наистина не знам. Фатош, притиснаха ме по телефона и се съгласих. Не ми се ходи. Не искаш заради Ферит, нали? Ако дойде, няма да е приятна сцена. Да знаеш. Какво толкова бе, мила? Не отиваш заради него, игнорирай го. Ще го игнорирам. Кой е той? Отивам заради Булут. Защото майка му ме покани. Облечи това. Няма и да го погледна. Назла? Добре дошла, Назла. Радвам се да се запознаем. Аз съм Демир, бащата на Булут. Приятно ми е. Не приехме отказ. Аз съм Зайнеп, майката на господинчето. Здравейте. Как си, Булут? Ела, седни до мен, хайде. На зла това, на зла онова. Ето я кака ти на зла. Момент, тя не ми е кака, тя ми е приятелка. Извинете. Да? Кажи, Зейнеп. Ферит, чакаме те, къде си? Зейнеп, излизам от къщи, но няма да дойда, ще хапна някъде и се прибирам. Разбирам. Значи идваш след 10 минути. Булут много ще се зарадва. Булут, Войчо ти идва. Подскочи от радост, чакате. Добре, да не те задържам. Хайде, до скоро. Чао, чао. Жалко, че не видях лицето на Накатани. Трябваше да видите мен. Когато полях съпругата му, започнах да се моля да стана невидима. Трябваше да ме видите. Ферит не го разказа така, било е забавно. Жалко, че не дойдох. Така ли? Според мен не съжалявайте. Звучи смешно, но за мен беше голям срам. Жалко, че не отидохме. Защо да не е смешно? Смешно е. Войчо, смя ли се? Не, Булут, Войчо, ти не се смя. Господин Ферит беше далеч, но когато дойде, пускаше огън и жупел. После му е било смешно, но тогава е замислял убийство. Ако нямаше свидетели, щеше да пробва. До сега не съм вършил престъпления. Добре дошъл. Добре дошъл. Не обичам изненадите, но госпожа Назла живее ден за ден. Не съм правила неприлични предложения на хората. И то, ако са пили. Но ако са трезви, може, така ли? Не, това е работа за хладнокръвни бизнесмени като вас. Булут,
Това прозвуча точно като хладнокръвен убиец. Именно защото разликата не е голяма. И двамата премерват риска и действат хладнокръвно и безскрупулно. Мисля, че всеки, който се заяжда, е потенциален убиец. Войчо, защо ми запуши ушите? За зомбита ли си говорите? Не, Булут. Никакви зомбита. Не говорим за зомбита, не. Зомбита не съществуват. Ферит, Назла не те познава. Не знае, че се шегуваш. Няма проблем, госпожо Зейнеп. По-добре е да се държим на разстояние. Така мисля. Ние с Булут знаем, че Ферит има златно сърце. Нали, синко? Значи сърцето на Войчо е от злато ли? Да, да. Добре, че дойдохте. Каква изненада? Къде бяхте? Не, аз дадох идеята. Искаха да ти благодарят. Чухме, че има храна. Добра идея. Ще ви нахраня. Влизайте. Насам. Получихте ли работата? Да, разбира се. Супер. Какво правиш да ти помогна? Правя паста. Нищо сложно. Салата? Добре. Внимавай, остър е. Назла, защо напусна? Войчо ти се скара, че е разхвърляно. Було от глупости, не е така. Булут е прав. Назла, защо напусна? Кажи ми, ти ли поиска или Ферит те изгони? Кажи истината. Свикнали сме да слушаме за проблемите му. Спокойно. Аз напуснах. Аз поисках. Господин Ферит не беше доволен, аз също. А и ще ходя на семинари. Добре се получи. Наистина. Мамо, не ми се спи да отидем при Чичо, хайде! Булут, късно е, ще си вървим. Татко, ти ме заведи, моля. Моля те, Сине, моля те. Чичо свири хубаво. Признай си, че искаш да си играете, нали? да минем за по едно кафе. Щом детето иска, какво да направим? Ще ставам. Тръгвам. Не се измъквайте, ще отидем заедно. Аз не мога, хайде. Войчо, нали отиваме заедно? Няма нужда, аз ще разчистя. Браво на теб, много е вкусно. Никой не прави такава паста. Не, мила, макарони и сос. Денис. Край. Край. Няма да те ядосвам. И ти няма да ме нараняваш. Искам да сме приятели. Това е най-важното. За приятелството. За приятелството. Ей, момчета, да посвирим. Войчо, идваме с теб. Аз и на зла. Добре тогава. Качвайте се. На зла, хайде, качвай се. Идваме след вас. На зла, седни отпред, хайде. Добре е, Булут, да вървим.
Назла, да знаеш, къщата на Чичо е чудесна. Много е голяма, има музикални инструменти. Знаеш ли, един голям барабан. По-голям е от мен. Но аз свиря с Чичо, свирим песнички заедно. Много е забавно. Булут, много обичаш чичо си, а? Да, много го обичам. И Войчо обичам. Обичам ги и двамата. Нали, Войчо? Така ли, изверче? Подмазваш се, за да не се разсърди. Големите не се сърдят. Чичо, това е Назла. Сериозно ли? Така ли? Значи си му, Чичо? Момент, аз съм изненаданата. Ти познаваш ли Назла? Познаваме я. Тя ми е партньорка за танци. Знаеш ли, Назла прави чудни корабийки. Не знаех, знам, че обича кукуреч. Чичо ти танцува бачата и чисти страхотно. Вие откъде се познавате? Ще ви кажа, хайде влизайте. Да, светът е толкова малък. Да, голямо съвпадение. Благодаря. Аз работех за господин Ферит. Отидох на едно събитие, а то е било на вашата фирма. Ти си готвачка? Да, хвана ме. Завърших кулинария, сега правя магистратура. Супер! Вчера не познах професията й. Така и не се сетих. Значи отскоро се познавате. Да, запознахме се на партито. Работила си за Ферит, аз не знаех. Невероятно. Чакайте, значи не си опитвал чудните ястия? Никой не готви по-хубаво от Назла. Дори мама. Тихо, сине! Блуд, само да се приберем. Аз знам само, че обича кучета и може да танцува. Работиш ли още за Ферит? Все едно не го познаваш. Назла е шампион, че издържа седмица. Назла напусна, а ние планирахме вечерта, за да се запознаем. Готвиш чудесно, танцуваш, обичаш кучета. Какво друго не знаем? Сигурно много, това е само седмица. Това са лесни неща. Не е като вашето пеене. Освен това, да пееш пред публика се изисква смелост. Аз пея само пред съквартирантката ми. Също и пред сестра ми. Преувеличаваш. Не знам дали съм добра. Приятели, Алия ще пее в клуба на Танжу. Наистина ли? Чудесно! Поздравления! Първото шоу е утре. Отиваме да й дадем кураж. Назла, елай ти. Аз ли... Не, я ще пропусна. Заповядай. Ще ме подкрепиш. Доведи се квартирантката и сестрата. Добре, ще дойдем тогава. С голямо удоволствие. Ферит? Утре съм на търг, ако спечелим, ще дойда да празнувам. Добре, тогава той ще дойде утре. Вие ще празнувате семейно, а ние отиваме на вилата Фаевалък. След толкова работа трябва... Ще разберем, престани. Няма да престана. Утре ще наддавам. Трябва да знам до каква сума да предложа. Трябва да знам. Не обичам такива търгове. Какви търгове? Ами строги, лишени от манипулации. Уж честни търгове. Защото господин Ферит никога не играе честно. Те са хранени с златни лъжички, потомствени богаташи. Да, скъпа,
Те не правят сметка за 2-3 милиона. Хакан, Мила, не съм ли прав? Кажи. Борих се с зъби и ногти. Използвах ума си. Нямах баща и дядо зад гърба си, нито пари. Разчитам на собствените си сили, за да се боря с Ферит и с Демир. Отвръщам подобаващо на техните измами. скъпи, виж, не забравяй, че ти дадох парите от наследството си. Да, После използва ума си и със собствени сили. Основа фирма. Развихме я. И двамата го направихме. Тя ни стига. Хайде, ела да си легнеш. ти върви. Аз идвам и сега. Ела тук. Сега идвам. Хайде. Добре, лягам си. Доволен ли си? Добре. Не стига, Демет. Не стига, трябва да смачкам Ферит. Ще те унищожа, Ферит. Обещавам. Оспаланко, Да ти помогна. Не, няма нужда. Спокойно, утре ще ги мия. Назла? Изглеждаш страхотно. Благодаря ти. Между другото, говорих с музикантите. Свирят латино в парка. Може пак да потанцуваме някой път. Денис, не мисля, че светът е готов за танците ми. Аз мисля, че ти имаш талант. Така ти се струва. Наистина. ще си вървя. За къде се разбърза? Лека нощ. Какво му стана изведнъж? Еми, ние тръгваме, късно е. Да, късно е. Хайде и ние да ставаме. Хайде. Асуман, хайде, закуската е готова. На зла. Да потърся ли Енгин? Енгин? Кой Енгин? Приятелят на Ферит. Даде ми визитка. Аз я изгубих и после я намерих. Ех, на зла, изобщо ли не ме слушаш? Мила, не разказваш правилно. Ще кажеш, че това е Енгин с вратата. Аз съм бъдещ световно известен дизайнер все пак. Представих му се точно така. Фатош, ако ще му кажеш истината, давай. Мила, ще разбере всичко и ще се срамуваме. Да, Фатош. Звъниш на Енгин и му казваш, че си просто студентка. Нямаме пари дори за наема. Ало, Енгин? Здравей, аз съм Фатош. Ага, лъжкинята Фатош. Нямам модна къща. Аз съм съквартирантката на вашата, на зла. Да, аз съм бедна, нещастна, нямаме пари дори за найма. Просиш като яга. Енгин ми затвори. Не е за вярване. Съгласна съм. Добра работа. Придържаме се към тази цена, нали? Да. Хайде да спечелим този търг.
Само напред. Ферит, наглеждай Демир да не рискува излишно заради Хакан, моля те. Стига, миличка. Знаеш, че имам глава на раменете си, нали? Зейнеп е права, Демир. Не се занимавай. Ако има пари, нека да спечели. Добре, нали сме заедно? Нямам търпение да видя лицето на Хакан, като загуби. Асуман, няма да те чакаме. Ще закъсне. Има ли работа? Има. Един ресторант само за събота и неделя търсят помощник, готвач. Ще им звънна. А при теб? Търсят шивачи на булчински рокли. Това ми е познато. Искам да се развивам на зла. Развивай бюджета ни, моля те, Фатош. Бюджета. Ало, Енгин? Аз съм Фатош. Лъжкинята Фатош, звънях ти. Някаква работа. Никаква. Може и съпруга? Съпруга, ага. Съгласен е. Ще отворя. Моля те, свърши нещо. Здравейте. Здравейте, търся на зла, пакетът е за нея. Аз съм сестра и вътре, нека го взема. Това е от господин Ферит. Ферит Аслан. Момент. Кажете, господин Енгин. Наблизо съм, да? Закака ви. Добре, да, ще се справя. Кой? Търсеше кака. Како, имаш огромен пакет от стария шеф Ферит Аслан. За мен. Роклята ми се завърна. Много е възпитан. Дадох я на зла за партито с японците. Съблякла си роклята от партието в дома на шефа ли? Мила, какво стана? Кажи ми, хайде, разказвай. Слушам те. Асуман, кака Фатош ще ти каже. След като започна и без интерпретации, Фатош. Азуман, кака ти отишла да направи на японските гости турско кафе? Нали тя говори японски? Пропусни това. Интересно ми е как е съблякла роклята. Мила, загаси прожекторите в очите си, защото не е каквото си мислиш. А какво е тогава? Отидох да сервирам и свалих роклята. С тази рокля ли да работя? Стига, Асуман, облякох една от униформите. Това е. После закарали всички служители до вкъщи. И роклята останала там. Това е. Много скучно. Твоите истории все са скучни. Донесоха огромна кутия, реших, че е подарък. И защо подарък? На зла и аз очаквах друго. Каква е тази голяма кутия? Ще спечелим, готови сме, нали? Готови сме, господин Хакан. Месеци наред работим усърдно. Всички сметки. Оставете сметките. Знам цифрите наизуст. Знаем ли цената на Посула Холдинг? Не. Знаем ли стратегията им? Не. Ако Ферит Аслан ме изненада, какво ще правя? Ще му кажа, че работим усърдно, но толкова си можем. Не става така, приятел. Не става! Скъпи, спокойно. Стига, вече е късно да мислим. Хайде да спечелим този търг. Събирайте документите да вървим. Хайде. Нарежи един чувал картофи на зла. Режи лук. Направи хамбургерите на зла. Нямаме пари. Даваме ти 60 лири. Стигат ти на зла. Не ме интересува, ще си режа картофи вкъщи. Скъпа, кажи как изглеждам. Какво става, Фатош? Кой се жени?
Стига да е на зла, наистина ли не помниш? Нали сме канени на концерт до вечера? Канени сме, но няма да ходим. Няма да ходим никъде, никъде! Разбрали? Не дей така на зла, върви да се облечеш и отиваме да слушаме онази... Асена ли беше? Каква беше? Алия, Фатош. Не знаеш, ама той искаш да ходиш. Ще излизаме, ще ходим на концерт, а ти още готвиш. Стига да е! Ядосана съм, Фатош. Сърдита съм на всички шефове. Докато готвя, правя изкуство. Изразявам себе си. Аз пък ще изразя себе си, като ти помогна да се облечеш и гримираш. Позволи ми, моля те. Фатош, виж, Алия покани и Ферит. Ще дойде и пък ще се заяждаме. Няма нужда. Ами нека дойде. Какво толкова? Няма дори да го погледнеш. Защо ще се ограничаваш заради него? Не се ограничавам. Така ли правя? Ами да, мила. И защо да се ограничавам? Кой е той? Ще пратя съобщение на Денис, че идваме. Жалко, че не си му съобщила на зла. Рязала си и лук. Сълзят ми очите, ще ми потече грима на зла. Браво! Стига, Фатош, много си хубава. Мерси, мила. Четирите фирми, предложили най-добрата оферта в първия етап, получиха право да участват в откритото наддаване. Поздравяваме ви и ви желаем успех. Мисля, че сме готови да започваме. Началната цена на парцела е 3 милиона лири. Обръщам се към Посула Холдинг. Каква е офертата ви? 3 милиона и 200 хиляди. Дехаш Холдинг. 3 милиона и 300. Казъл Солар Холдинг. 3,400. Артекс Холдинг. 3 милиона 450. Пет милиона е таванът ни. До там сме. 5 милиона 350. Посула Холдинг. 5 и 400. 450. Посула Холдинг. 5 милиона и 500. Не надавайте повече, ще изгубим, не дейте. Петстотин и 50. Посула. 5 и 600. Шестстотин и 50. Господине, много внимавайте. Преминахме границата. Ще излезем на загуба, не дейте. Ще фалираме. 5 и 700. Продължавам. 750. Шест милиона. Скъпи, трябва да спреш. Дехаш Холдинг се оттегля от този търг. Хакан, какво правиш, мили? Защо излизаш така? Спокойно. Какво да правя? Искаш от мен да ги поздравя ли? Как ще излязат на печалба при тази цена? Здравейте, здравейте. Хакан, няма ли да ни поздравиш? Не се радвайте, приятели, не дейте. Няма как да излезете на печалба. При тази цена да не ми го продадете после. Демет, ти си умно, момиче.
Ще укротиш ли съпруга си, моля те? Така ли, батко? Ние се включихме първи в надаването. Дойдохте след нас. Двамата. Сферит. Не ни оставяте на мира. Не дайте така. Демет, от наша гледна точка, вие двамата ни следвате навсякъде. Така е, нали? Енгин, говориш с жена ми, внимавай. Енгин, да тръгваме. Хайде, госпожа Демет е разстроена. Знаете ли къде бъркате? Винаги се мислите за непогрешими и идеални. Но не сте толкова перфектни. Нито един от вас. Да си вървим. Хайде. Не умеят да губят. Да вървим, хайде. Хайде. Според мен направо да влизаме. Сигурно сме в списъка. Всичко знае нашата малка светска лъвица. Назло? Дълго ли чака? Не, скъпи, сега дойдохме. Ние се познаваме от събитието. С Назла сервирахме. Аз съм Фатош, а вие сте известният Денис. Да. Известният съм аз, Денис. Приятно ми е. Аз съм Асо. Драго ми е. Асуман, сестра ми. Вече е време да влизаме. Добре, хайде. Денис, заведението е много приятно. Не сте ли идвали? Не, Назла ми ти? Не съм, но ми допада. Добре дошли. Онази маса е празна. Вървете, аз отивам при Алия. Добре, не ни мисли. веднага приемаш. Фатош, нищо не приемам, възпитана съм. Това ми е ясно. Говори за друго. Приемаш предложението и слагаш пръстена на зла. Добра идея, Фатош, да подготвяме чаи за тогава. Мила, не ме ядосвай. С какво ти е известен Денис? Защо говориш глупости? Отговори. Момиче, мисля ти доброто, обичай си ума. Ако той не ти предложи брак, ти ще му предложиш на зла. Ясно ли ти е? Супер! Кандидатите чакат пред вратата с пръстени. Колко сте досадни! Не ме ядосвайте. Не всеки става за съпруг. Денис е приятел, приятел! Защо си така упорита? Край с мен! Защо? Това е Енгин! Пак се намерихме. И той не пропуска момента. Кой е този Енгин? Не ви ли омръзна да питате? Казах ви, влюбихме се лудо заклещени в една врата. Той мисли, че имаш модна къща. Какъв ужас! На зла, защо Енгин е тук? Защо са винаги заедно? Да попитам ли? Нали искаше да говорите? Ето ти възможност. Да, мила. А харакири да си направя ли? А Суман, не се смей, ще те набия. Добре, мълча. На зла ще си вървя, ако Енгин ме види. Много ще се изложа, да знаеш. Тръгвам. Фатош, върни се, ще те убия. Не тръгвай, Фатош! Тръгна си. Тръгна? Ела. Ще те убия, Фатош! Заповядайте, напитки. Благодаря. Къде е Фатош? Трябваше да избяга от тук. Фатош отиде при Леля си, имала някакъв проблем и я извика. Здравей! Каза, че ще дойдеш при успешен търг и аз се притеснявах. Дадох ти дума. Аз съм Енгин. На зла, драго ми е. Чувал съм много за вашите ястия. Така ли? Ами стават. Енгин е мой много стар приятел. А това е Асуман, сестрата на Назла. Приятно ми е. И на мен. Не дай да пиеш, не ти понася. Да, алкохолът ми влияе зле. Добре дошли.
Bu gece son, biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp yine kendimi vuracağım yollara. Kim bilir kaç kere ıslanacak yüzüm, elimi tut, düşman olma. Ne olur parça parça olmasın içimiz. Mutlu ol, iyi bak kendine. Ne olur gözüm arkada kalmasın. Uzun uzun seneler var önünde. Gün gelir sevgilim, acıya alışırsın, alışırsın. Mutlu ol, iyi bak kendine. Ne olur gözüm arkada kalmasın. Uzun uzun seneler var önünde. Gün gelir sevgilim, acıya alışırsın, alışırsın. Денис, аз ще тръгвам. Поздрави Алия. Bu kapıdan son kez çıkıp yine kendimi vuracağım yollara. Kim bilir kaç kere ıslanacak yüzüm, elimi tut, düşman olma. Ne olur parça parça olmasın içimiz. Mutlu ol, iyi bak kendine. Ne olur gözüm arkada kalmasın. Uzun uzun seneler var önünde. Gün gelir sevgilim, acıya alışırsın, alışırsın. Bu gece son. Благодарим ви. Страхотни сте. Ще направим малка пауза, веднага се връщаме. Благодаря. Как беше? Супер си, поздравления. Свирихте чудесно. Благодаря. Изпратихте ми позитивна енергия. Асуман, сестра ми. Приятно ми е. Бяхте супер. Страхотна сте. Ще идвам често. Благодаря, само ми се обаждаш, ще те вкарам. Тогава ми дайте номер, за да звъня. Добре?
Ферит, защо си тръгна? Поздравявате. Аз не очаквах да дойде, но... Значи спечелихте търга. Алия, господин Танжу иска да ви види. Добре. Сега се връщам. Не тръгвайте без мен. Искаш ли питие? Да. Извинете, Извинете. ти си сестрата на Назла, приличате си. Не чак толкова. Имаме различни характери. Излизате ли често заедно, като сестри? Интересно ми е. Как е домошарка, но аз обичам да излизам. Нямам питие. Отгоре има сос. Той дава вкуса. Искай от него. Ти си специалист по фастфуд. Ще ходим да ядем ли? Умирам от глад. Беше на вибрация. Ферит ми е звънял 4 пъти. На мен също. Да се обадим. Извинете, момент. Върви. Добре? Добре. Всичко наред ли е? Ами, не знам, каза да отидем. Енгин, питай за теб. Какво е станало? Не знам, поиска да отидем веднага. Боже, боже, щом ни вика, значи е важно. Извинете, така неочаквано. Бъдете спокойни, надявам се да няма проблем. Спокойно, скъпи, ще се реванширате. Довиждане. До скоро. Лека вечер. Защо, Асуман? Какво има? Стига да си вървим, хайде. Пред мен, хайде. Къде ли е спирката? Спирката на парижкото метро е на там, како? Нищо, Асуман, забавлявахме се. Като си тръгна онзи Ферит, ми стана още по-весело. Поне наистина се забавлявахме. Тръгна си, но пак успя да ни развали кефа. Видя, че не му обръщаме внимание и хвана телефона. Това му беше планът. Иска всички да живеем като него, без забавления. Какво става? Станала е катастрофа. Госпожа Алеман е в операционната. Стабилна е. Булут е ранен, но е добре. Брат ми, как е Зейнеп? Къде са? Казвай. Търък, обясни ми. За жалост, загубихме господин Демир и госпожа Зейнеп. Моля? Как така? Загинали са на място, в колата, при удара. Глупости. Това не е вярно. Вчера ние... Ще те убия! Стига! Господин Денис! Ще те убия! Стига! Ще те убия! Ще си платиш.
Ще те убия. Край с теб. Стига, оставите рък. Стига! Свършено е с теб. Край с теб. Стига, остави. Стига! Къде е Булут? Той е бил сколан, беше в безсъзнание. Докторите ще кажат, чакаме. Детето е добре. Извън опасност. Бил е притиснат между седалките. Има наранявания по краката. Какви наранявания? Бъдете спокойни. С физиотерапия ще се възстанови. Обаче трябва да преодолее шока. Нека да си почине. Ще го наглеждам. Спокойно. Много съжалявам. Благодаря. Как? Защо? Как така? Денис! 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 Не! Още си пред компютъра. Ставай, вече ще си развалиш очите. Како, ти осъзнаваш ли, че приличаш на мама? И новини ли да не чета, да бъда неинформирана? Знам ги тези новини, Асуман. Кой с кого? Сензация. Добре дошли на традиционната дамска закуска. Така, създадох всички условия за клюки. Казвайте всичко за Енгин. Асуман, да й кажем ли? Какво? Фатош не мислехме да ти казваме, но не беше сам. Коя? Ферит Аслан. На зла за секунда изтръпнах. Много си духовита тази сутрин. Питам ви, дали си има приятелка? Някоя наконтена глупачка или манекенка? Фатош, ставаш досадна. Нямаше никоя. Ферит звънна и всички тръгнаха. Браво, да не се мотаят излишно по баровете, правилно? Не, ще ти искат разрешение, мила. Видиш ли го, се покриваш в дън земя. Това не е ли Ферит? Писали са за снощи ли? Писали са, но не за концерта. Как опознаваш ли ги? Това са родителите на Булут. Демир Кая и съпругата му Зейнеп Аслан са загинали при автомобилна катастрофа. Невръстният им син Булут Кая и Леман Аслан са ранени. Моите съболезнования. Моите съболезнования. Благодаря. Господин Хакан работил за тях. Неприятен човек, после го гонят. Възпротивяват се на връзката му с госпожа Демет. Баща й дава малко пари и я гони от семейството. Направиха своя фирма от тогава. Булут, минаха 2 седмици, а ти не се храниш нормално. Не искам! Урвете си! Една лъжичка. Не искам! Булут, ако не ядеш, няма да оздравееш. Не искам да оздравявам! Защо говориш така, скъпи? Ако не се оправиш, Чичо и Войчо... Бира се, браво.
У дома без мама и тати. Как ще я кара? Денис ще остане при мен, докато мама се възстанови. После ще живее при баба си. Да, батко, прав си. Ще остава. Какво си мислиш? Мисля само за Булут, Фатош. Мъничко дете, как ще се справи с тази мъка? Как ще се съвземе? Няма да е лесно. Поне баба му е жива. Има си Чичо и Вуйчо. Не мога да стоя безучастно. Трябва да го видя. Много е трудно, Фатош. Много. Здравейте. Здравейте. Булутка я. Стаята в дъното. Благодаря. За нищо. При Булут ли идвате? Да. Той сега спи. Изчакайте да се събуди и така е по-добре. Може ли да го видя? Спи ли? Последно го видях, като се роди. Много е пораснал. Да го беше видяла като проходи. Леля Леман изписана ли? Придвижват документите. Здравей, Ферит. Добре дошла. Аз ще вървя. Булут сега спи. После ще дойда. Доскоро. Батко, ще се прибирам. Боли ме главата. Добре, върви. Днес ги изписват. Ще се видим у дома. Денис? Баща ти те повери на мен и Демир. За жалост, Демир вече го няма. Но аз съм тук. Ще се грижа за теб и за Булут. Няма да допусна да пострадате. Не съм добре. Имам нужда от подкрепа. Прибирам се. Надявам се скоро да се съвзема. Ще бъда до Булут. Стига, стига. Погледни ме. Видя ли Булут? Видях го отдалеч. Спеше. Пак ще дойда. Хакан невероятно толкова е пораснал. Скъпа, той ти е племенник. Пак ще дойдеш. Той е дете на брат ти. Демет, знам, че за починалите се говори хубаво, но заради Ферит и Демир не си виждала детето. Не забравяй това. Батко е мъртъв, Хакан. Знам, съжалявам. Стига. Хайде, да вървим. Здравейте. Здравейте. Коя е стаята на Булутка я? Сега ще проверя. 13:32 в дъното. Благодаря. За нищо. Не искам. Казах ви. Не искам нищо. Не дей така, донесоха ти лекарство. Не ме пипай.
Булут разсипа лекарството. Добре, няма проблем. Ще дойда, като се успокои. Булут, не го искаш, знам, но ако не пиеш лекарства, няма да те изпишат. Пий си лекарствата и да си вървим. Добре съм си. Добре съм. Ще избягам от тук. Мразя ви. И ще избягам. Къде ще избягаш? Къде? Не ме докосвай. Не искам. Булут, стига, стига. Назла. Здравей, Булут. Дойдох да те видя. Не искам. Не искам никого. Държат ме на сила. Ще се прибирам. Дават ми гадни сиропи. Булут, моля те. Госпожо Назмия, по-добре си вървете. Какво носиш? Корабейки. От любимите ти. Направих ги за теб. Искаш ли корабейка? Назла. Знаеш ли, мама и татко вече ги няма. Назла, много ти благодарим, че дойде. Разбира се. Дано съм била в помощ. Беше естествено, че беше. За първи път от много дни се успокои. За първи път се усмихна. И най-важното, пред теб се разплака. Много те обича. И аз го обичам. Така и не видях Денис. Денис не го показва, но също страда. Иска да бъде сам. Не стои тук. Разбирам. Ако мога да направя нещо... Благодаря. Благодаря, Назла. Ало, Денис, Назла? аз обаждам се да те чуя. Как си? Благодаря, справям се понякога добре, понякога съм много зле, но А днес как си? не съм добре, Назла. Искаш ли да дойда, Денис? Ще дойдеш ли? Не дей. Не идвай сега, не съм в настроение. Обаче, благодаря ти, че се обади. Благодаря. Да можех да сторя повече. До скоро. До чуване. Автобусът минава ли през квартала? Не знам, Назла, не съм ходила там. Прибрах се. Добре дошла. Кажи, сестро, на къде си тръгнала? Направила е корабийки на Денис, ще му ги занесе. И аз ще дойда с теб. Ти каква работа имаш от Денис? Питам те същото како? Нещо тайно ли ще си говорите? Стига да е, какви тайни. Булът ме помоли да направи корабийки за чичо му. Ще му ги дам и тръгвам. Добре, ще дойда за компания, може пък да видя някой артист. Добре, хайде, тръгваме. Хайде. Довиждане, Фатош!
Хайде, чао! Мъче, момиче. Назла? Здравей. Донесох ти корабийки. Корабийки ли? Да, занесох на Булут в болницата. Дойдоха му добре и реших, че и на теб ще помогнат. Асуман? Моите искрени съболезнования. Благодаря. Извинете ме. Заповядайте. Вече ми помогнаха. Да, с какво са? Шоколад? Тъмен шоколад. Обожавам го. Вие влизайте, аз ще направя кафе. Ела, скъпи племенико, ще гледаме филмче. Така. Да сложим и възглавница. Ела. Малко по-нагоре. Удобно ли ти е, Булут? Не достигам дистанционното. Заповядай. Добре, госпожо Игбал. Ферит, ела за малко. Булут, отивам до спалнята и идвам. Игбал се опади. Сестрата ще дойде утре. Тя ще планира физиотерапията. Ферит, знам, че ти е трудно, но и аз съм ти брат, поми. Ще се справим всичко. Благодаря. Ще видя Булут и тръгвам. Добре. Асуман, не пипай. Нося и кафето. Благодаря. Аз не съм като кака. Скучно ми е в кухнята. Денис, искам да свиря на китара. Ще ме научиш ли? Аз не съм учител. По-добре потърси някакъв курс. Денис, можеш ли да свириш на всички инструменти? Да ти покажа ли първата си китара? Добре. Татко ми я купи в училище. Първата е най-скъпа. Да. Така, хайде, господинчо, стига телевизия. Булут, ще го изключа, не го гледаш. Гледам го. Булут, нали се разбрахме да ти почита приказки и ти се съгласи? Не искам. Ще ям сладолет. Не е време за сладолет. Утре ще ядеш. Искам сега. Яде ми се сладко. Яде ми се. Нямаме сладко. Утре ще ти поръчам. Става ли? Назла щеше да направи нещо. Кога ще дойде? Булут, на зла няма да дойде. Утре ще дойде нов готвач и медицинска сестра. Ще ти готвят всичко, което пожелаеш. Хайде, време е за лягане. Ела, момчето ми. Сладкото ми зверче. Станали са супер. Радвам се, че ти харесват. Ние ще ставаме късно вече. Чакайте. Останете още малко. Като съм сам, изпадам в депресия. Разбирам, но трябва да се прибираме. Асуман има да учи. Пак ще дойдем. Става ли? Не се притеснявай. Ще идваме често.
Денис, искаш ли да отидем в кучешкия приют? Чистач ли им трябва? Не. Мисля, че ще ти се отрази добре. Може този път да си осиновиш котенце или кученце. Повярвай ми, грижите за него ще ти помогнат. Права си. Много си права. Но аз съм безотговорен към себе си. Какво остава за... Обещавам. Ще помисля. Чудесно. Назла? Ти много ми помагаш. Ела отново. Моля те. До скоро. Госпожо, щом не се справяте с деца, намерете си друга професия. От първия ден се отказвате. Работя с деца от години, но това е ужасно. Няма си родители, мъчно му е, разбирам, но това е прекалено. Ние не искаме да работите за нас, госпожо. Ще ви изплатим парите за деня. Елате. Това не е дете, а беля. Телефонът на абоната е изключен. Моля, оставете съобщение след сигнала. Ало, Назла? Аз съм Денис. Имам предложение за теб. Искам да си ми готвачка. Знам, че не се разбирахте с Ферит, но аз не съм капризен. Ще се справяш с домашните си, а аз ще съм сит. Говоря сериозно. Звънни ми, като чуеш това. Здравей. Дай, Фатош, хайде, всичко изядохме. Как отръгвам? Асуман, скъпа, не си изключвай телефона. Зареждай го редовно, иначе аз ще дойда. И не ме ядосвай. И какво сега? Отиваш на лятно училище, а? Разбира се, Фатош, отиваме 20 колежки. С преподаватели, нещо като стаж. Ще ни обучават 4 дни, после пак ще ви досаждам. Супер! Трябваше да уча туризъм. Ето, транспорт, храна, нощувки, плащат всичко. Трябват ни само джобни. Плахо ми намеква, че иска пари. Асуман, ако мама разбере, първо ще убие мен. Милата ми кака, супер си, страхотна си. Като каза мама, търсила те, но за жалост телефонът ти отново е изключен. Изключен? Защо ми го казваш чак сега? Нали ме предупреждаваш за телефона, но ти си по-зле и от мен. Асуман, телефонът ти е развален. Изключва се по 100 пъти. Ужасно работа. Само да започна работа, ще видите. Ще си купя най-новия модел телефон. Ти имаше хубава работа на зла, обаче я остави да ти се изплъзне. Не му искам парите, Фатош. Добре, аз ще тръгвам. Како Фатош, целувки? Миличка. Хайде, како доскоро? Мисля да звънна на Енгин. И защо? Ами, ще звънна, ще се срещнем. Като се сближим, ще му разкажа. Ще му кажа, че нямам модна къща, но скоро ще имам със сигурност. Добре си го измислила.
Той ще се влюби в теб, ще извади пари и ще ти отвори модна къща. Нали така? Ще станеш известна. Ще те дават по телевизията. Моделиерката Фатош. Дано! Няма да жаля парите, ще ти отворя ресторант. Японско суши от Антакия. Как е? О, супер! Точно като Асуман си, мила. Напразно и се сърдим. Нали това вижда вкъщи? Не съм съгласна на зла. Имаме еднакви цели, но различен подход. Моля те. Служи чая, Фатош. Благодаря ти. 2 захарчета, нали? Не, не ям сладко. Како? Ти? Ами, беше трудно, но от 5 години не ям сладко. Отдавна не сме се виждали. Така е. Отдавна. За първи път идвам тук. Приятно е. Декорирал си го по свой вкус. Забавно, артистично, свободолюбиво и разхвърлено. И ти си разхвърляна. Прав си. Сигурно вече не разхвърляш. Хаосът е начин на живот. Нали така? Точно. Ако исках да скрия нещо от батко, го слагах в моята стая. Нямаше намиране. Демир. Демир не влизаше в стаята ти. Там му се завиваше свят. Той не приличаше на нас. Булут прилича на нас, знаеш ли? Така ли? И той е разхвърлян. Батко се ядосва, но не му се кара. Ядосваше се. Вече го няма. Как ли ще свикна с липсата му? Денис. Братко. Скъпи. Аз съм до теб. Заедно ще се справим. Чули? Нека те прегърна. Ела. Мама е звъняла 10 пъти на пожар. Фатош, ела, Какво има? ела. Слушай, Ало, Назла, аз съм Денис. Имам предложение за теб. Искам да си ми готвачка. Знам, че не се разбирахте с Ферит, но аз не съм капризен. Ще си правиш домашните, аз ще съм сит. И супер! Фатош, какво говориш? Какво да му отговоря? Супер е, мила, ще имаш работа и се хвърляш в нова любов. Хайде, дано. Фатош, да организираме сватбата, да купуваме рокля. Миличка, това момче те харесва. Боже, като те види и му светват очите. Ако работиш при него, ще се опознаете. Най-добре да ти предложи веднага, но какво да се прави? Да приема ли работата? Фатош, Денис ми е приятел. Добро момче. Приятел. Знам ги аз тези приятелства.
човек да не ти каже нещо. Хайде, ши си роклята. Добре, не приемай, стой си горда и гладна. Ще помисля, не знам. Ще ти направя кафе и ще ти гледам. Чакай. Дълго време не композирах. С Алия бяхме скарани и заминах за Мексико. Видях снимката ти с едно момиче. Това ли е Алия? Новата любов на талантливия милионер. Не сме двойка. Само приятели. Така ли? Сега има друга. Така кажи. Още няма нищо. Не искам да избързвам. Как така? Не си сигурен в себе си ли? Не, сигурен съм. Искам и тя да е сигурна. Не искам да бързам, защото знаеш какво се случва, когато избързаш. Ами... При нас беше различно. Да. Ти избърза, а Ферит се разколеба. Това е. Щяхте да се ожените. Искаш ли още едно кафе? Не, благодаря. Да кажем, че Денис ти предложи брак. Фатош, ще се хвърля през прозореца, Мила. Стига глупости. Мила, забранено ли е да мечтаеш? Да кажем, че ти предложи брак. Сега. Твоят какво ще каже? И кой е моят? Не се прави на разсеяна, говоря за Ферит. Няма такова нещо, Фатош, не е мой. Няма такова понятие, няма. Ще полудее, Дада. Сигурна съм.